Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. През тези тревожни дни отмина празника на Велико Търново, без публични прояви, без някакви особени ступвания, никакви даже ступвания на хора. И това е съвсем естествено в ситуацията, в която се намираме. 22 март е празника на Велико Търново от много години. Той по някакъв начин се свързва с битката при Клокотница, макар и изчислена по нов стил, което винаги за мен е било проблематично, но все пак съвпада пък и с първата пролет и с много такива хубави послания. Да се надяваме, че ще преживеем тези тежки дни, тревожни, и ще може да гледаме с по-голям оптимизъм към бъдещето и на Велико Търново като историческа и духовна столица на България и на нашата родина България. И естествено, когато говорим в такива дни, трябва да се спомним за един велик български владетел, Иван Асен II. Владетел, който някак се остава малко в периферията на нашето внимание. Не, че не е признат навсякъде и че не е славословен, но за него нито има някакви специални книги, цялостни, няма такива. Има популярни книжки, но нищо повече. Самите колеги историци малко се колебаят около оценката за него, тъй като само 5-6 години след така териториалното разширение на три морета, България е сполетена от тежки дни, започват нашествията на големия татарски поход от 1242 и началото на 43-та. И много скоро това наследство, което Иван Асен II е оставил на своите малолетни синове, не че е разпиляно, но много силно е урязано от към територия и от към ресурси и от към всичко останало. И все пак ние не можем с 800 години дистанция да се съднем на Иван Асен II за един или друг негов ход. Както ще се убедите сами, това е един разумен, дълновиден владетел, много смел човек, много воинствен. Нали? Една от най-големите заблуди за Иван Асен II е, че той е някакъв миролюбив така владетел, който е добричък, нищо подобно. Аз скоро имах възможност пак да отбележа в моята рубрика във вестник Труд, че патриарх Йоаким I е трябвало много пъти да спасява хора от гнева на царя и от сигурна смърт. Става дума за един. Той има три извън брачни дъщери, нека само това да припомня. От двете си съпруги има общо 7 деца. Става дума за една. Нека да си спомним какво представлява неговия баща Асен, цар Асен I Белгун. Също много сприхав, много воинствен, и те такива хора имат воля да водят народа си в тежки дни. Такива като тях, като Иван Асен I, като Калоян, като Иван Асен II, като Теодор Петър, несъмнено, който също така до някъде оставя в сянка, като Борил, ако щете, който в тия тежки времена, в които той царува, на практика запазва голяма част от наследството на своите войчовци Петър, Асен и Калоян. Така че този път ще поговорим за цар Иван Асен II, и то в един по-нестандартен вид, без да повтаряме учебникарските истини, които всички ги знаем, да погледнем малко по-далече така на мащабите на неговата политика, въобще на всичко, което прави този наш владетел. И затова наш гост по тази тема е един човек, който познава епохата много добре. Познавате го от други наши предавания. Това е моя колега и приятел Лъчезар Кръстев. Добър вечер. Докторант в Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, автор на много статии, на така новаторски виждания и за епохата на Иван Асен, и за степната политика на Иван Асен и на останалите асеневци, т.е. на техните взаимоотношения с народите от Северното Причерноморие, с куманите, после с монголите или татарите, но за всичко това ще говорим в това предаване. Какво може да кажем така за начало? Ами, в тия времена, в които живеем и ние, българите и въобще света, някакси е хубаво да се връщаме към историята си, защото това е един от начините да черпиме надежда и самочувствие, да, че и това ще премине. И енергия, да. И енергия, нека да припомня, извинявай, ще прекъсвам. Значи в 1237 година царицата Анна Мария Арпат и едно нейно дете, което може би се е казало Петър, е било кръстено на войчо си Петър, нали, умират при епидемия. Така че епидемия е имало винаги. Въпросът е да имаме енергия и отговорни властници, които да се... Почти 100 години по-късно страховитата чума ще отнеме 2/3 от населението на Европа през 14 век. Но и това е отминало и човечеството продължава да живее. Така че хубаво е, че тази вечер ще си поговорим за Иван Асен II. Както вие казахте, той е достатъчно популярен и наистина аз ще се радвам, ако наблегнеме на тези по-така малко познати аспекти на неговото управление, а именно връзките му с народите, идващи от великата, от голямата степ. Само ще покажа книгата «Великите асеневци». Тя беше издадена от
така под редакцията на моите колеги Николай Кънев, доцент Николай Кънев, главен асистент Николай Хрисимов, така и с моето участие, и колегата Иван Лазаров, разбира се, във връзка с 800 годишнината от събитията. Да. Лично аз в годините наистина съм се занимавал, доколкото ми позволява професионализма, с отношенията на асеневци и на последващите след тях династии, с народите, които извират, които кипят от степта. И едно от нещата, които ми се струва, че успях да уловя във времето, е, че малко знаеме за това, именно при управлението на Иван Асен II. Малко знаеме, че веднага след гибелта на Калоян, на цар Калоян, в България започват да вървят някакви граждански войни, би ги нарекал. Претендентите са повече от един. Друг е въпрос с самия Калоян, дали е загинал или си е починал. И така нататък. Приемаме като цяло, че Иван Асен и брат му Александър първо се спасили при куманите, а след това се оттегли някъде в земята на русите, но според мен това е повече презумпция, отколкото доказано. Аз на времето писах, че това е Киевското княжество и нищо друго не може да бъде. Напълно възможно е да е Киевското княжество, но ако тръгнем да сравняваме ситуацията по малко по-различен начин, ако погледнем отвъд Дунав, какво се случва на север от Дунав в руските княжества, ще видим, че отношенията на българските царе с куманите при първите асеневци, пък и след това, задължително минават през отношенията на същите тези куменски родови племена с руските княжества, с Галиц. Затова не е прав Васил Златански, който ги пращаше в Галицко-Волинското княжество, което е най-верният съюзник на Византия срещу България и куманите. Точно така е. А когато са... Киевското се обособява, нали, така се освобождава от Галицкото господство, нормално е да отиде там. Нещо, което не се отчита пък особено... Пък и земя на русите, като се каже, се има предвид Киев. Най-вероятно така трябва да бъде, действително. От друга страна, пък толкова подробните руски летописи, и киевските, и галицките, в този момент има такива, не отразяват, но не е задължително да отразяват пък тяхното присъствие. По-скоро акцентът е друг, че след 1211 година Унгария изпраща страшния тевтонски орден, който е поканен точно поради тази причина да спре куманските атаки към границите на самото унгарско кралство. Тевтонците се настаняват в Трансилвания, но техните крепости бавно, постепенно, в рамките на 10-15 години се изнасят на изток и на северо-изток, точно в посока на куманските кланове. Като базата наши... им е Брашов, нали? Точно... Базата им е Брашов, точно Кронштадт. Така, да. Да. Но пък, както знаем много добре, прословутата епископия Милков най-вероятно е била на река Серет. Да. Т.е. до там трябва да са отишли техните, така, техните позиции. Идеята е друга, че връщането на Иван Асен II по някакъв начин трябва да е минало през тази територия, която е контролирана от тевтонски ордени. Това е една, струва ми се, интересна тема за изследване в бъдеще. Още може по-подробно. И да не е минало, тъй като той идва с бирщина Руси, се казва. Нали, така казва Акрополит. Точно така казва Акрополит. Но не е с официална руска помощ. Едно време пак се градяха в разни ефтини романчета, че едва ли не българо-съветската дружба. Казано е с бирщина Руси. Това означава, че става дума или за бродниците, или за някакво подобно протоказашко население, което не е подчинено на руските князе. Имаше един филм «Сватбите на Иван Асен II», култов филм на Вили Цанков. Там се прегръща, че Иван Асен с един руски княз, нищо подобно няма. Бродници са били, действително. Да, като или има едни галички вайгонци. Те са заети точно в този момент в борбите в Галич, галичките бежанци. Те са боляри основно. Бегалци, основно, да. Така че бегалци и не бежанци. Но, при всички положения той трябва да премина през тази територия. Даже вайгонци, т.е. изгнанници, изпъдените галичани. Да. Които пък по принцип били проунгарски настроени винаги. Точно а той те. Пък не е много проунгарски. Той никак в този момент. Знаем как той изнудва унгарския крал Андрей или Андраш, който... Аз пак няма да се съглася съвсем с тая постановка, тъй като той, че го така му поставя, но ние го научаваме това от Томас Плицки, който го представят вели като някакъв така... Унгарския крал влиза на българска територия, като или пък да речем, ние сме го пуснали, пък в един момент му казваме връщай областите. Да. Според мен това са договорени отношения, просто двете страни са направили сметката, че имат интерес в момента да... Да са заедно. Белгарския, да. Както показа колегата Христо Димитров, приболира загубена само белгарската, не Браничевската област. Само за нея става дума. Не че това е коренно, от коренно значение, нещата, но е важно все пак. Е, не. И приборил, ако... но нямаме време да се връщаме при него и там има много
наслоени неправди. И неспособен владетел, който просто в тежки времена. Да. Пула е в много, много сериозни такива води с много големи акули около себе си. Това ми дава повод да попитам, лесно ли спечелва войната Иван Асен II? Защото явно не е било лесно. Явно Борил имал доста подкрепа. Ами, не знам, аз пък може би тук няма да се съглася с вас, добре, защото пък казваме с бирщината руси, нали? Тоест, акрополитни остава. Е, това да. Е ясно. Ами, аз мисля, че Борил изпада в тежка изолация в този момент, защото Анри вече е починал, един му съюзник, Андраш също го няма, куманите категорично не са на негова страна. Да, той е в, явно е в конфликт с куманите. Куманите категорично не са на негова страна, тъй като той дори да строгва и брака с Ана Аниси, аз приемам вашата теза, да. И съм категоричен, че това трябва да е съпругата на Калина. Няма как да не е отбелязана да. Царицата, при която е преведен Ана, синодика. В монашество Анисия, представителка на един от куманските родове, няма значение. И на Бурджугли, аз между другото съм съгласен тук с теб, че аз, мисля, докато аз за Бурджугли също съм показвал, но с Лъчезар имахме един така, не спорам и някаква, така, някакво разминаване. Аз на времето още писах, че тези кумани при битката при Одрин, те са 14 000 души според Никин на Конят и ги командва някой си Коча или Коца. И аз предположих, че това е Бекбарс Кочаевич, един така второразреден кумански хан. Лъчезар Кръстев много основателно обори тая моя позиция. Не, че нали, това, това е важно, че става дума за върховния владетел на династията. Той вероятно е брат или, или баща на Ана, на нашата царица. Така, че с Козак таз... Бурчевич. Или Козак Бурчевич. Или Гзак или Гзак. Коза. Да. По различен начин в руските летописи отразен. Да, това е водач на... Сега ние много не знаем какво означава водач, хан, точно, каква е точно структурата. Точната титла, точните титли не ги знаем. Но в крайна сметка, но владетел, не, това е елита. Голям владетел. Да, това е елита, Калоян сключва лична уния, едва ли не, личен и би династичен брак, династичен брак, това е на най-високо равнище. За съжаление, поради своите съображения, държавнически, Борил разтрогва този брак, прекъсва съюза с куманите, те нещата скърцат още и при Калоян. Още през пролетта на 1207 година те рязко напускат войските на Калоян в при осадата на Одрин. Но за Иван Асен, Иван Асен пипа много внимателно. Това, което можем да кажем е, че той пипа изключително внимателно политиката. Знаем, наистина да не преповтаряме, резкия възход на Епир в лицето на Теодор Комнин, съюзите, които постоянно се трансформират, бавния така възход на Никея, титаничните усилия на латинците в Константинопол да се задържат. Ролята на, на папството е много голяма, между впрочем, във всички тия събития. Унгария. Безспорно Унгария. Унгария е регионалната велика сила. Безспорно Унгария. На времето, вие, професора, имахте една статия, че през 1229 година вероятно, пак в контекста на степната политика, нали аз държа нещата, да. България и Унгария влизат в някакъв сблъсък по отношение точно на тия кумани. То това не е моя идея, на Тодо Сенга. Тодо един, Сенга, да. Японец, който живее в Унгария, пък към мен ме насочи към тази материя колегата Георги Николов, нали, който познаваше и Тодо Сенга. И, Имаме още по-ясна индикация, че към 1234 година Иван Асен, според едно от писмата на папа Григорий IX, директно е бръкнал в този проблем между унгарците и куманите, говорейки папата там, да, папата да не позволяват, е много, много необуздан, да, е да не позволяват на псевдоепископите от източния обряд да спрат католицизацията на куманите, която тази, тази намеса на православни епископи едва ли идва от Никея. Категорично ясно е, че това е наша работа. Румънските учени, само момент, извинявай. Ето, примерно, румънската историография, знаете, драги зрители, говорили сме включително с Лъчезар Кръстев, тя така се опитва да си присвои този период или най-малкото да го сподели в кавички с нас. Като да го шерне. За, да, като държавата на Асеневци, влахо-българската държава, напоследък даже и румъно-българската държава. Та ето, това е на Шерман Папакоста, един много добър техен автор, нали, добър специалист. Изключителен еродит. Румънците през 13 век, като тук всъщност става дума за България, за никакви румънци основно не става дума. И другата е на Алесандро Маджаро, това пък е съвсем нова книга. Нова, нова от преди 2-3 години, тя излезе и на английски, като аз ще помоля да коментираш как излезе пък на английски. Ето тук излезе румънското издание, Асанещите, нали, политико-милитъра на династията Асан. Асен? Ми, да, излезе с титлата Empire. Bulgarian Empire, нали да, така? Да, явно, че не минават тези номера. Нито на братята от Скопия, нито на братята от Букурещ, нали, когато крадат чужда история. Ние многократно или поне не винаги сме минават. Ги коментирали, когато аз съм бил ваш гост. Да. Всяка една такава историография опитва да крадне, да чупне по малко.
Ние, разбира се, не трябва да стоим пасивни и трябва да отговаряме. И ние го правим, струва ми се. Най-любопитното тук, съжалявам, че отделям толкова внимание на тази книга, иначе Маджаро е един така способен изследовател. Не бих казал, че е непременно някакъв лъжец, нали? Но в случая това, което пише, дълбоко не отговаря. Тук са показани, виждате, нашите така красиви лица от Боянската църква, Севастоятел Калоян и Десислава. Какво още имате пък с румънците? Реално погледнато. И това може да има нови сведения. Епохата Маджаро. На Константин Асен, която те не я бъдат към влако-българската държава. Да. Тя свърша с Иван Асен II. Да. Не знам защо. Що не свърша с Калиман поне? Интересно е защо наистина е избрал точно това с Боянската църква, ама ще го питаме някога. Да, някой път, като го видиме. Да. Вървим плавно към 30-те години, задават се страховитите татаро-монголи на Чингисхан и на неговите синове. Все пак, дай да кажем няколко думи за битката при Клокотница, защото тя се отбелязва всяка година, но в нея има куманско участие, макар и минимално, но има. Да, това показва, че в крайна сметка не са съвсем прекъснати отношенията или пък по-скоро, че Иван Асен е тръгнал в някаква посока на подобряване на отношенията с тях. Между другото, също прави Унгария. Битката при Клокотница, реално ние наистина винаги сме я приемали като някаква супер изненада, нали, и добрия Иван Асен, дето забучил договора на копието. Да, ми направил го. И така, тоест, аз не мисля, че той е бил толкова много изненадан въобще. Не, става дума тези демонстрации. Това е пропаганда, нормално, естествено, че каже, той наруши договора. Този сблъсък е напълно очакван предвид възхода на Епир. И нашия удар е изпреварваш общо. И нашият удар общо взето, да. Е съвсем на мястото си. Не бива да ни очудва. Аз мисля, че Акрополит някак си намалява темповете на драматизма на тази битка. И той някакси... все пак е от Никея и не харесва Теодор Комнен. За него все пак по-приемлива Иван Асен. В случая, да. И все пак си мисля, че лекичко така намаля темповете при всички положения. Голяма победа. Знаем всички. Какво да кажа? Да, участват кумани, вероятно. Той участва с някакъв елитен корпус, тъй като очевидно армията на Теодор Комнин е била много по-голяма. В нея е имало и немски наемници. Заобщо Теодор Комнин в случая е проявил някакво така измамно самочувствие, нали, демонстрирал и естествено е попаднал. Виждаме, че битката е на българо-византийската граница. На самата граница е битката, точно. Между другото, ние говорихме с Анелия Маркова, която беше наш гост тук, помните и с Лъчо, заедно участваха в едно друго предаване с Лъчезар Кръстев, че има неяснота дали битката е на 9 март 1230. И тук професор Мария Спасова е права, че би могло да не е година по-рано. Нали? А също и датата 9 март, не да не разрешувам търновци и всички други, но това, че 40-те мъченици са покровители на Иван Асен II, ми те са военни светци. По принцип, да. Никъде не е казано, че е точно на тази дата, но както и да е. Това не е най-важното в случая. Най-важното в случая е, че Иван Асен се оказва, според мен пък не чак толкова неочаквано, господар на Балканския полуостров в този момент. Абсолютно, да. Ги е подготвил тези неща, очевидно. Абсолютно. Знаеме проблемите в Латинската империя. Не прекъсват с идването на Жан Дюбриен, бившия крал на Йерусалим, между другото един професионален владетел. Има само, и такъв... че много възрастен, Горки. Само, че е много възрастен, да. Очевидно е имало и такава професия, професионален владетел, защото той Жан Дюбриен, каквото може прави. Но всичко, което се случва през 30-те години, възстановяването на българската патриаршия. Ние ще продължим с 30-те години след малко, тъй като сега ще можете да видите новините на телевизия СКА, драги зрители. След малко продължаваме. Продължаваме нашия разговор с колегата Лъчезар Кръстев, драги зрители. Лъчезар Кръстев е докторант в Великотърновския университет. На времето беше лице на учителската стачка, когато беше учител по история. Един човек с така много широки интереси и с много дълбоки познания, специално върху нашето средновековие, особено около Второто българско царство. Така че припомняме за тези, които в момента може би попадат в нашето предаване, за времената на цар Иван Асен II. Да продължим с 30-те години. Какво се случва? Ами, през есента на 1336 година монголо-татарите по заповед на... 1236. Да. Аз какво казах? 1236, разбира се. Монголо-татарите по заповед на втория Хаган, Огедей, вторият след Чингисхан, предприемат своя велик западен поход. Те вече са понавестили Европа до някъде, още през 1223 година, когато на река Калка размазват обединените кумънско-руски полкове, а пък малко преди това побеждават и самите кумани в една друга битка. Тоест Европа вече би трябвало да знае за какво става дума. За Европа не знам, но унгарците определено знаят.
А пък няма никакви причини да предполагам, че Иван Асен II също не знае. Младостта му е минала на изток. Да. И се забелязва, въпреки нали, лакатушенията, ту с Никея, ту с Унгария съюзи, ту с латинците съюзи, нали, се забелязва една тенденция в неговото управление към събиране на всички по границите, към умиротворяване на локалните конфликти, въпреки че дори през 1239 година, аз е към 1300 ме влече мен, Константинопол е подложен на никейско-българска обсада. Все още. Да, да. Но все пак се върви към едно изграждане, един общо балкански, да го кажем, алианс срещу монголите, в който между другото Унгария също се включва. Бела IV вече е изпратил доминиканския монах Юлиан да потърси Магна Унгария. Да. И Юлиан му носи ултиматум от Бату. Бату е водещия принц, внук на Чингис, който ръководи гигантските монголски войски. Такъв ултиматум е изпратен също така и на германски император Фридрих II Хохенщауфен. А пък според Матей Парижки, в Париж са пристигнали делегати, т.е. пратеници на сектата на хашишините, които да предложат на френския крал съюз срещу същите тия монголи. Знаеме от друга страна, че Йоан III Дука Ватаци, никейски император, също се опитва в Мала Азия да изгради с селджуките някаква коалиция срещу монголите. Така че не бива да мислиме и по-скоро трябва да разсъждаваме в тази посока ходовете на Иван Асен II в този финален момент, какви са. Много е логично това, което казваш. Ами, от всякъде събитията са такива, нали? Те монголите атакуват в няколко посоки. За нас е важен походът, който ръководи Бату. Там са бъдещи двама последващи хагани, т.е. императори на Монголската империя. Там е Монке, третия Гуюк, също да. Така преди него. Кадан е един от най-добрите военачалници. Кадан, Бучек, Бури, Берке, бъдещия хан на Златната орда. И Багатур също участва. Също, това е една чудовищна машина, така, която върви и мачка всичко по пътя си. Куманите са смазани, Волжка България победена и там е някакъв геноцид. Специално във Волжка България. Киев как е премазан, така че просто е унищожен? Нали? Киев е сринят с... Да, не помня за кой град руски беше. Загива някакъв чингисит. Целият град е избит до последния плъх и сринят с земята. Татарите защото... или монголите избиват и мирното население, нещо, което пък никой не може да го проумее тогава. Нали? Тъй като мирното население трябва да плаща данъци, да произвежда. Не, те между другото, отвличат занаятчии. Примерно един французин, който работил в българския Белград, сегашна сръбска столица, да. Бил отвлечен, защото бил някакъв занаятчии и се оженил в Каракурум, т.е. наслед Монголия, за пък една руска пленница. И това го... Този да. Планокарпиния... Гийом Рубрук установява години по-късно. Не само, мисля, че отново от Рубрук имаме рицар англичанин тамплиер, който се бива в редовете на монголската армия. Така или иначе, важно е, че европейските владетели в това число, според мен Иван Асен II, се подготвят, доколкото има е възможно това нещо, защото трябва да имаме преди, че тази машина, монголската военна машина в този момент е просто неспираема. И то си личи по всички последващи сражения, нали? Всичко, което се случва на Европа. По някаква щастлива случайност, първата вълна, тази, която е по посока на Европа, според мен, лично моите такива изследвания са такива и наблюдения, ни пропуска. Поражението на България, което пък вие, професор, един друг професор Георги Атанасов, преди много години публикувахте една хубава статия. 87-ма. Много хубава статия, стъпила най-вече на археологическите проучвания към този момент, показва, че Северна България е много жестоко ударена. Според мен това е станало навръщане от големия поход. Да, точно така. Когато ги прибират през 1242, възможно и 43-та вече, когато ги канят да се канят в кавички, заповядат им да се приберат, защото предстои нов Куралтай. Като нов избиват избор. Се 3000 пленници, които избиват и 3000 пленници тук. Избити, да. Може би край Видин, нали, ако следваме в буквалния смисъл текста на извора, той се казва, те преминаха с Кадан, нали, и избиха пленниците, тогава България е поразена, действително. Това някак си се разминава. Но това вече е след смъртта на Иван Асен. Това е след смъртта на Иван Асен. Както знаем, той умира на 24 юни 41 година. До този момент вече Унгария е поразена. Сега, като умира, може би на не повече от 50 годишна възраст, тъй като явно неочаквано умира. Освен това, ние не казахме, но той е роден някъде около 1191-192 година. Цар Асен първи имал две съпруги. Първата е Мария. За нея дори не подозирахме, че е съществувало, докато в Червен при археологически разкопки не беше намерен нейния надгробен паметник. И там се казва,
поставих този кръст на жена си Мария, Асен, цар на Търново. Това е още от времето, когато има двама царе, Петър. Теодор Петър в Велики Преслав и Асен в Търново. Но най-така се връзва с темата, че всъщност този нейният надгробен надпис е използван за като вторично при възстановението на крепостта, след като е точно е съборена от срината от татарите. Да. Някак си се разминава Иван Асен с цялата тази катастрофа и чудовищна ситуация, но видимо, аз си мисля, че ако татарите на Кадан, защото това е колоната, която води принца Кадан. Но той гони унгарския крал до островите на Хадаватско. Да. Идеята на Кадан, според мен стратегията на Бату е да отцепи точно Унгария от България. Те минават през териториите на днешна Румъния на отиване. На отиване размазват и германците, знаем по-натам. Като отделни наши части обаче са побеждавали един от фланговете на татарите и това е възпето в цяла Европа като сензация. Не? Има такава информация, действително. Ама нека пък да си спомним и за Овнешката битка. Сега, да, те волжките българи. Да, те волжки българи, не сме ние, но все пак, ето виж как те оказват се случва по някакъв начин. Съпротива, да. Друго само, ако ми позволите един акцент. През 1237 година, когато вече е стартирал този велик западен поход на монголите, имаме една поредна куманска вълна към българските територии. Това е отразено в Акрополит, по-късно и в Григора и така нататък. А пък, когато тези кумани са вече тук на Балканския полуостров, се включват със своите сведения и западните хронисти Алберих или Обри, Дютруа Фонтен, как ще го кажем, на френски, на български, Жуанвил. Жуанвил, да, най-интересните. Да, също. Тази вълна, аз си позволих така да се гледам много добре в нея и достигна до някакви много неочаквани изводи. Ние знаеме от френските хронисти как се казват водачите на тези кумани. Йона и Сурониус. В епохата на интернет вече не е толкова трудно човек да проучва различни монографии, писани преди това или студии изследвания. То оказа се, че един от големите синолози и въобще познавачи на степните народи, пък Пол Пейо. Да, много добър познавач. Много добър познавач на куманите, ровейки в китайските хроники, то на династията Юан, която пък е създадена от Хубилай, внук на Чингис, открива много интересни неща, които на нас ни вършат работата. Там се говори, че куманите, ако следваме класификациите на великите познавачи без кавички на проблематиката, Прицък и Голден и така нататък, са войни от два прамонголски или протомонголски родове. Едните са Кай, другите са Йоберли. Водачите на тия Йоберли, много интересно, че техния хан се казва Инасел, което според мен е много близко до това Йонас или Инас или Онас. Тоест, може да се каже, че тук през наците земи... Бачман или Бачман, който... Бачман е също от Йоберли. Който от Йоберли също, да. Байбарс, който пък е съюзник на волжките българи, точно. Да, Байбарс, който по-късно продават... Султана на Египет. Да, пак е от Йоберли. Да. Балабани от Отмиш, които пък са от далечна Индия, също са от Йоберли. Очевидно, това не е просто династия, това е някакъв водещ род. Между другото, голямите султани в Делхи също спират монголите. Да, ние с Николай Овчадов го видяхме на терен. Също спират монголите. Куманите какво са дали на Индия? Така че при нас е напълно възможно да са дошли хората от най-аристократичния въобще клан на монголите, заедно с кайте. Те си били поделили влиянието по река Волга. На запад са кайте. Също и тертеровците, които са на предишна династия. Тертеровците, разбира се. И те. Иван Асен, очевидно, в началото е изненадан, защото според Акрополит те минали, той не успял да ги спре, обаче после го виждаме как им влияе и ги контролира много добре при живе. Ние сме се коментирали с теб и с други колеги, че всъщност най-вече с теб, тъй като по принцип тая тема не е много популярна у нас, че на практика най-голямото стъпване на куманска топонима има в днешна Румъния, по реката Олт. Да. И като вземем надписа на Бесада от Свети 40 мъченици, всъщност виждаме, че може би прародителя или там поне някой от на Бесада оба на този род е на практика човек на Иван Асен II. Това също многократно сме го коментирали с вас. Да. За мен лично е безспорно, че Иван Басараба е от българо-кумански происход. Да. Сега това ще звучи еретично за колегите ни от Румъния. Аз въобще не отричам неговото румънско самосъзнание, да кажем. То румънско тогава няма. Влашко. Влашко аз самосъзнание. Аз не мисля, че има самосъзнание, право да ти кажа, тъй като Иванко, син на Токтемир, е българо-кумънско пак. Все пак, да приемеме, да се съгласим, но за мен там има и български, освен кумански происход, там определено има български, именно през този Бесар, който ние знаем. Не, самото име е Иванко, нали? Той е част от имената на Асеневци. Да, той е Иван. Той направо Иван, си Иван. Да. Иван. Така, не, че... узурпатора Иванко, убийца на Асен, нали, негов първи братовчет. Негов братовчет, нали? Да.
мъж подобен нему. Ми не само, ако се върне отново на Бориловия синодик, нещо, което много пъти при вас, когато съм гостувал, защото ме каните от време на време. Е, може и по-често там, да, да го правим. Всички са Иван. Включително да, Иван, Асен, да. Иван. И Калоян това, какъв е? С професор Никонов Челов, нали, цяло предаване направихме, че всички влашки и молдовски владици да. Са също Иван. Ивановци са те, да. При тях явно е нещо. Става като част от титлата, титлата при тях. Да. Титлата, точно така, но дори в нашия синодик Иван Асен първи, бащата на Иван Асен втори е Иван. Калоян не може да е Калоян. Да, Калоян също е Иван. Да. Иваница, знаем го. Само за Петър не казваме, че Иван. Е, той е Теодор. Начин, да, той е Теодор. Така че те приемат от нас. Така, що се отнася до Басарава, аз мисля, че там, ако свалиме патриотарския тон и език, колегите от Румъния би трябвало да се съгласят с нас. Да не говорим за езика, който е официален. За, за на който, да, всъщност. Не само официален, и масово говорим, да. Поне до, очевидно, до 19 век. Поради именно монголското нашествие от средата на 13 век, контрола на Търново върху тази част и пък и преди това и засилването на Унгария и намесата на тевтонците. Между другото, унгарците гонят тевтонците. Те им да, свършват да, мръсната работа. Ма те тевтонците пък те са абсолютно самосиндикални, нали? Те? Ами те намалят данъците, започват да, да съкат собствени монети, признават само властта на папата, получават правото значи, да контролират султа. Значи унгарските кралеви винаги са имали проблеми с техната олигархия, с техните да. Магнати, за да им трябва и такъв, и такъв проблем. Тълеж, нали, като между впрочем, не доказахме куманите и Котян, нали, които бягат в Унгария, са избити именно от магнатите. Котян да, е убит да, да. По искането на магнатите, като лицето на бунта е австрийския херцог Фридрих по това време, който, впрочем, съвсем скоро ще загине в битка с монголите. Така че не знам с какво време още разполагаме, но ако мога аз така да обобщя накратко геополитическите визии на... Това е много важно, че поставяш геополитическата... Да. Геополитическата му визия, според мен, Иван Асен много добре стои във времето си. И през първата част от своето управление и след битката при Колкотница, особено когато тогава той вече... Не знам защо срамуваме да го кажем, той си е водещия фактор. Той е арбитъра да, на, да, да, на всичко, което се случва. Значи, покойният професор Иван Божилов, не показах неговата книга, нито на Геновева Цанкова Петкова, нито някои други, тъй като те са известни. Така имаше елемента критика към Ивана. Не елемента ми направо критика, че Иван Асен II сам е вкарал вълка в кошадата, допуснал Никейската империя да стъпи на Балканите. Той първо е нямало как да я спре. Второ, с брака с Ирина Комнина, дъщерята на Теодор Комнин, той фактически намира така противовес на Никейското. Точно. Тоест много добре с византийските методи действа да, и той, да. Както Симеон Велики. Не само, за разлика, примерно, от един Борил, който е на високо ниво, но е малко под своите съвременици и врагове, да, и конкуренти. Иван Асен си стои абсолютно равностойно и на Йоан Дукаватаци, и на Бела четвърти. Бела четвърти в никакъв случай ние не трябва да го подценяваме като владетел. Само който не познава историята на Унгарското кралство отгоре. Значи, за унгарците Бела четвърти е нещо като Иван Асен II, нека да не го забравяме. Значи той години наред преди да нахлуят монголите, подготвя кралството си, строят се крепости в Трансилвания, укрепват се проходите, намалят се данъците, само с идеята, че тези ще дойдат и той да ги посрещне. Сега, не ти ли прави впечатление, че именно Иван Асен II и Теодор Светослав са двамата, които, понеже да. Част от младостта им е преминала в уния имат земи. Школата. Имат школата и знаят с кого си имат работа. Имат школата и знаят с кого си имат работа. Може би в някакъв смисъл, сега това е прекалено, което сега ми го ражда главата, може би не случайно ни подминават монголите, може би са си ни оставили за после, може би са искали много бързо да стигнат до Европа и са, не знам, дано да е така. Притеснявали са се от могъществото на Иван Асен, но факт е, че към 1241, когато става страшно вече, Балканите са в мир. Всички съюзи са сключени, всички са в очакване на монголите. И това е голямата заслуга, според мен, Иван Асен II. Нещо, което никога не сме го и коментирали, не е изкарвано на преден план, че той е един архитект, заедно с Бела и с Йоан Дукаватаци, на една бъдеща антимонголска съпротива. Като и тази династична политика, тя не е просто така от приказките, нали, имал много дъщери. Не е така. Това са едни много добре планирани съюзи. Съвсем наскоро така има възможност да напиша нещо накратичко за Белослава, кралицата на Сърбия. Ми, че тя е по-силна от собствения си съпруг. И фактически това е влияние, това е, да. Осигуряване на съюзите на най-висше равнище според тогавашните представи. И практиката, същото е според... с ватаци, същото с... е с унгарците. Да, според тогавашната практика това е бракът. Значи, когато по-късно папата Григорий, който наистина така е бил доста холеричен, холеричен, може би не е точна дума, малко истеричен даже. Направо. И той му казва, това е вече във времето на Коломан I, нападни България, той казва, не може, там не може. Е сина на моята любима сестра, нали? Анна Мария Арпад. Бела четвърти полага абсолютно всички усилия. Той
разбира се, го прави за защити с още при си Борил кралство. Щел да бъде български зет. Нали? Да. Една дъщеря да. На Борил е била сгодена за Бела четвърта. Така че си мисля, че Иван Асен блести, особено в тази ситуация, когато го съпоставим с неговите колеги владетели и пред лицето на грозящата тогавашния свят монголска опасност, мисля, че той има достатъчно доказателство. А може ли са да бъдат спрени монголите не, в някакъв смисъл? Не, да, това не. Го показваха и колеги, особено руските учени, украинските. Значи, армиите на тогавашна Европа, драги зрители, са от 10 на 15 хиляди души. Дори да се свика някакво опълчение, докато монголите наклуват с някакъде, първо водят много, всъщност монголите са само върховната, да. Така да, да се каже, управа. Те пак са шапка просто името. Капчашки племена, какви да. Ли не, какво всякакви, ли не. Всякакви, аз пак нали се етническа амалгама и тези сили са понякога от порядъка на 40-50 хиляди души, което е нещо... Изключително стрикна и точна организация. Да. Значи новините, смъртта на Огедей в далечна Монголия, в Каракорум, достига до тях. Мистига до Панония, до Унгария. За един месец. За един месец, да. Това никой в тогавашния свят през 13 век не може да го постигне. Такава скорост на информация. Ние не казахме това, че когато правят този кодолтай, те решават как да завладеят света. Ни повече, ни по-малко. Да, нали? Да, да, да. Разпределят да, да, задачите, да. Кой коя част да, от познатия свят. Да. Не са познавали Америка. И всъщност, може би... колкото и да е така, може би, с, може би трябва да приключваме вече, да, с шега да приключим нещата. Казва се така по хрониките, аз не го следя човека, Огедей бил пияница. В крайна да. Сметка умира от най-вероятно. И че майка му може би го отровила, нали има една така версия. Но да. Пиянството на Огедей е причината Европа да е спасена, защото те са щели да стигнат до Атлантическия океан. И няма сила, която да може да ги спре. Сега аз така малко може би ще се бъда по-скептичен дали ще стигнат до Атлантическия океан, но е същия Матю Парижки пише как французите стягат лодки, за да бегат в Англия. Тоест, да. Има един фактор татарския страх. Значи, Жан Дю Люмор, разни други познавачи на Западно Средновековие имат, има една книга за страха, нали, тя е прекрасна книга. Нашия колега Радивой Радич от Белград пък има една за страха в Византия, там и за България става дума, но има такова понятие турски страх. Когато се появява Османската империя, има такъв страх. Особено когато стига до Виена. Обаче преди него е татарския страх, който е бил още по-апокалиптичен. Аз като така ще си позволя претенцията и нескромността да се обявя за специалист по монголо-татарите. Ти си такъв, това няма категорично заявявам, че в този момент, ако са решили да продължат през Италия към Париж, те са щели да го направят. Не само това, има сведения, мисля, че отново, да няма... отново от Матю Парижки, че Матей Парижки, че да. Майката на краля била изпаднала в истерия. Имаше там някакъв диалог с самия френски крал. Другото, което те са изключително организирани. Те действително изтрепват хора, но запазват и някакъв резерв, който постоянно увеличава техните армии. Колкото повече завладяват, толкова по-големи стават армиите. И използват като предно, като пушечно да. Место, тогава няма да. Пушки. Разбира се, но пращат нали, разни подчинени, които Те не са такива варвари и диваци, да. За каквито ние не, ги смятаме. Те изграждат една цивилизация. Да, изграждат. Това е истината, да. Финансите са в ръцете на евреи и на араби. Военното дело е в ръцете на китайци, кумани и какви ли не още. На времето в съветската историография имаше голям спор с Китай. Това беше по времето на... Било е, нали? Даже и аз тогава не съм бил в... Така, бил съм съвсем малък, но по времето на Мао Цзедун, нали? Какви са тези Чингисхани? Другите, дали са китайци? Ми, повече те не са китайци, но са свързани с китайското начин на мислене. Тяхната стратегия на мислене е така... Съизмерима с китайската. Династията Юан, тази създадената да. От Хубилай, която просъществува почти 100 години, нямат 100 години. Тогава Китай блести във всяко едно отношение. Да, да. И като наука, и като военно-политическа хегемония в тази част на света. Сега, понеже ни остава по-малко от минута, с какво да запомним Иван Асен II? Освен с всичко, което казвате, така като дефиниция. Изключително точен във времето си политик. Изключително да. Точен. Истинско щастие за нашето царство. Волева личност, няма съмнение в това. Волева личност. Опитен, минал е степната школа, степната академия, както... Вие казахте след това само Теодор Светослав. Да, непременно е бил и покровител на културата, то се вижда от много неща. Вижда се от всякъде. Просто истинско щастие за нашите прадеди, пък и за нас, защото пък след това виждаме какво се случва. Но след него това, което се случва, в крайна сметка, той е създал един много сериозен фундамент, който виждаме, че... Този фундамент, ако не бяха монголо-татарите, щеше да е доста по-устойчив. Щеше да е доста по-устойчив. Колкото и да звучи контрафактуално, е така. Благодаря сърдечно на Лъчезар Кръстев. До нови срещи, уважаеми зрители.